Какво става, маняци? Аз съм Bullet Lion и днес ще ви представя няколко постройки, които съм построил за сървърът на Pylog. И добре, започваме. От началото да започнем с това нещо. Това е просто, не знам, доста така, първо да изясним, да кажем колко години съм това. Аз съм на 15 години, скайпът ми е Steven.me1 и играя от 3 години Майнкрафт. Занимавам се с билд от 6 месеца някъде. И добре, направил съм 2 постройки, съжалявам за което, но просто мисля, че няма да има време да направя повече постройки и затова не съм направил. Но за другото, което са доста смисъл детайлни постройките. Ето, както виждате, това е една кондужничка, която доста добре се получи според мен. Само ли малко чумквайте, защото... И добре. И да започваме. Значи още от лявата страна, като влезете, виждате Weed. И едно конче, нали смисъл. И вървите си от тук, изкарвате кончета, а от тук са, нали, и от тук може да си, да се прескачат. Малко място, но просто няма време много. Ето както виждате тук. Нещо е декоративно и тук, нали, че не е точно. И тук си пият конци. Това е къщата ми. Не къщата ми, ами просто къщата, която съм била. И ето тук, лично да видите как съм го направил, сега имам прозореца отворен. Много се получи според мен. Ето от тази страна също. Много ме закеш как се получи. И ето. Да, има доста детайли в самата къщичка. И да. Тук. Влезем от тази страна. Отдалеч. Доста добре се получиха според мен къщите. Макар че са 2, извинявам се за което, но просто мисля, че няма да имам време да построя друга къща. И да, добре, ето тук както чета и фърнеси, да, тук ето чета и на български да се каже. И ето тук едно импровизирано столче с масичка. И отгоре рафче, нали, фърнес, ендил и крафтинг тейбъл. Тук отново отворен прозорец. Като цяло къща е много отворена, също и тук има отворен прозорец. И да, като цяло това е, мисля, че не съм направил кой знае какви постройки, не така мисля, но просто нямах време, тук съм се опитвам да запомня. Но не ми се получило явно и съм се казал някаква къща. Да, добре. И така. Да, мисля, това ще е за клипът. Дано че е харесал Pylog. И да, до нови срещи и дано ме приемеш. Чао!